Нека пеем Няма заедно съмно. за Кой знае колко? флотата, а ние сме малки негри и не знам дали знаете това. Вие сме само напред, решкаме като флотата. Ние сме с четири лодки и сме малки и палави. Аз го убивам, аз съм напред. Деца, пейте с мен. Не знам дали ме Стечо разбирате. Не изгуби, чакайте, Стечо се изгуби. Спрете! Ей, Томас, тъкне бах ти идиот. Ми не знам къде си, как да знам. Пет лодки с негри. Кажи му да продължа напред. Надясно, кажи му надясно. Кажи му надясно. Напред. Кажи му надясно. Не пиши нищо. Дони, че си идиот. Уверявам те. Дони и е малък дебел конче малко гадно. Нека пеем всички заедно. Вие сте малки спа. Ники, здравей, Ники. Ти... Аха, окей. Всички на земята! Държавна агенция национална сигурност! Всички на земята в името на прокуратурата! На земята! Имат едър портал, бе! Имат едър портал, бе! Ей, виж какво ще направи, виж! Абе, всичко ли може да взимаме, бе? Злато, аз им взех златото. Ей, убийте и камите, убийте ги, бе! Дот ги убитим! Къде е Галебо? Ох! Би, взимайте коня, бе! Масак! Е, не помиля, бе! Не, айнц! Убирайте ги, ей, чупайте тичко! Хайде, край! Лут! Лут! Вземете му бурната, че е злато! Бегай, но тук, бегайте вече! Хайде! Първата успешна акция на GDWOP! Хайде, бус мафия! Хайде, люде! Първата успешна, мам! Ще пети и дървата акция! Е, запалете и къщата! Е, дайте, запалете и къщата! Запалете и къщата! Аз кафе ми! Ми даде ли това герей до вечера? Запали къщата, а така! Абе, запали, бе! Пари ми тази запах, че ти си. Пари, огън! Ало, вие тука, идиоти ли сте? Идвайте да го убием, бе, аре бе, пред нас е. Убийте Фокса! Аре, ти убий всичките, бе! Малко да погори, не много, мъничко. Ела не. Кой е тук? Кой е тук? Ей, визърник! Ела! Шлак! Ела! А така, мазен файтинг, бойс! Имам на някой лук. Дай, ела тук да тези деме. На малко, на едно. Газ. Я убих го! Айде! Леопис, бяга. Не, Тома! Не, толкова скачен ти! Е,
гърмим, какво става? Не, бе, не, бе, не, бе, не, бе, момченца, моля ви, моля ви, моля ви, моля ви, моля, моля ви, не, не, не. Без лошо, не! Фокса е гей. Майка му. Не, е, не, бе, скапания гей, так мръсът. Какво направи тоя гей, бе, човек? Мале, те ще ни рейднат, те ще ни обърнат. Това не е сериозно. Те ни обърнаха. Да? Обърнаха ни. Стефчо! Стана проблематик. Пу. Та таран тан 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 тан. Никой ли не споделя екранове? Абе, аз споделяте екранове, върши, сподели екран. Абе, не можеш себе. Да си. Аре бе, аз си контент. Имам да правя контент. Кво има трейд ферма ли тия, бе? Всичко има те, направи си ферми и такива неща. Бърз, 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 взявам време да бегна. Бегай, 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 бегай. Ма вие взехте ли каквото ви трябва? Към лодката, към лодката, бърз. Бърз, към лодката. Ма вие взехте ли каквото ви трябва, момчета? Абе, нищо не взехме, не искаме да ги убим просто. Не, ма чакай! Лодка някой в вас има ли? Те всичко ми диамантен, но е брат, ти лут ли си? Чакай, ще го при тебе. Ела, пълна. Айди. Газ, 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 газ. Ма взехте ли им нещата? Ми е отстъпление правя. Айди, газ, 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 газ. Аз си взех диамантите. Поне нещо хубаво взехте ли? Брат, аз взех буквално някакъв диамантен меч и диамантен кирка с енчанти и ме убиха в последния момент. Защото Фокс е гей. А? Един стак диамант им взех. Да, ти да. Ти ги. А бамбук взехте ли? Бамбук взехте ли? Бамбук ли? Ей, Леонаро го уби Фокса. Ама Лео там ли е бил? Някой взе ли диамант, такова? Никой не взе бамбук. Аз взех се го, взех се го. А, взе ли? Идеал сен. А, нещо друго взехте ли? Не, нямаше бамбук. Имаше бамбук, имаше цял чест. Е, бе, да. 300 злато взех. Ей, бати. А, Виктория, нали викаш, че си взел и саплинга за джунгъл байо? Да. В джунгъл байо. Сега саплинга взех. Да. Трябва да не се стъпва до тушите. Добре, аз... Инженища ли са взели бойс? Ами на половина, разбираш? Що ли са взели? Аз сега ще си направя една лодка и отивам да им покрадам малко бамбук. Да, да. О, шит, какво станава? Да, вика, че кой е? Его да. Честно. Сбок, това са бъл. Могли да му открадна? Могли да му открадна още някои неща? Примерно, не му. Ще убият. Мог съм припанете, да, 100 метра. Не, да... Искам да, искам да им взема малко бамбук да си има и ние. Абе, а те как се респамват с айтеми? Мен това ми е чудно. Не, бе, те си ги взимат просто. Как си ги взимат, бе, брат? Аз съм до айтемите и им ги крада като го не знам какво. Не знам. Пълен ти инвентар е, те оттам си го взимат. Как трябва да се засвим? Имат? Гари, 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 е сега ще какъв се прави? Пълен ти инвентара. Ей, камо, дари то негър малък. Офа, така да е добро момченце, имам прит. Нали, бой с нищо такова не сте чули. Аааа, шит! Пропусна го, пак. Сега тук да е сега. Така. Той е Фокса Лехо. Ми то няма смисъл да играт. Джона, Джона, Джона. Не, не, Джона. Не, бе. Фокс, не следва, Фокс, Фокс, следва. Фокс, не е тука. Е, гари, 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 гари. Гари. Е, пази са. Яй, не, вишки. Живи се, чакай, че то... Дай, дай се, ще можеш напиши. О, той има хубава кирка, е, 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 а, тя какво е то? Аз ще му остава, заеби, няма да взем кирка. Мене не ми трябва, ако не лази, трябва форч, е, фиша, си пет форча, трябва. Да, ми, ако я вземеш, много ще обичам, кирка, доволно. Не, бе, няма да знам. И по-отвар дърпа, е, о, мърко е. Аз ти имам да им така на малко бамбук да знаете. Те нямаха! Имаха! Това се нарича Sugar Cane Bomb, книга има от 5 пак от това. Имаха даже засадено.
Пак паднах, пак. Пак! Какво не ми потъна? Излез бе! Излез бе! Значи аз като се прибера веднага се правя места по мъжи от съсветните диаманти. Ти си взема такова, такова. Пак Леонардо умря в фукса. Аз не мога се още. Ти къде си е, въшка? Се заклеща съм. Буфоно! Не мога излезе от окон, да видиш, стопан, не мога излезе. Е, готово. Това най-после. Стъпих на земя! Без вода поне. Какво? Е, те бяха, ама те са база. Тъни. Поне в моите са гари, това дори. Кой бе? Ти бе. Ма кой говори с тебе? Емо. А. Ей, Фокс се телепортва при мен, бе! А ти умря ли? Аз чух как става, то Фокс се телепортва при мен, бе! Ей, помира. Използва команда. Не, не умрях. Бягай, зад нас е Фокса, зад нас. Ама той се телепортва, бе, брат. Той просто се телепортира, брат. Ма ниж да ги рейднахме, аз това не разбрах. Защото... Я само го дръжте. Защото чийтват. Как чийтват? И не казахме, имат недър портал, е забранено да се ходят. Да, в недър. Я го дръжте за малко, какво ще ти е да му така на малко. Аз мога да направя недър портал да такова, да си взема хълса на който трябва. И малко ви да казахме по твърдия начин, ама как те. Гедъбъм, как ти кажеш? Държавна агенция за национална сигурност, всички на земята. И те върна влязат. Само че моят съм мютни са за малко. В смисъл? Не, както да. Аз ще се оправя. А, това е лесно, то повече няма джуни. Сигурно. Аре, ако толкова му станаха, аз даже му оставих кирката. Не съм му взимал кирката, като е хубаво. Само малко лък, едно седло съм за вас. Я брекинг 3 книги. Аз малко му взех няколко стака злато. Ама... Лекичко така. Да има деца, вика. Аз искам само седло, че да остана на дълги седло. Ба, трябва ми точно един стак желязо и съм най-добре на тази игра. Какво? Браво. Какво браво? Не бе, той говори с Емил. Мале сервера много лаги, човек, честно. Да. Ми тук сакът всеки ходи на някъде. Че аз се разтовавам малко. Има толкова много стак бамбук, аз имам всичкото им. Едно айран поне не взех ли бе, бате? Е, има половин стак айран, защото замисли, почерпи се. Моля те, не ми казвай, че в скапания такова, че в скапаните пещери мои да има такива нега, де пищат. Не би трябвало. Не би трябвало, обаче има. Защото го чувам, тъпия олигофрен. Не, аз взех и диаманта на бро. Някой взели някаква от две кирки случайно да е взел някой? Ми аз взех много неща. Аз ги грабих. Аз взех на Стефчо диаманта. Ми трябва само една кирчица, нищо повече. Ние имам една камера. Буквално го грабих всичко. Брат, аз ги бях украл наистина много зле, обаче проблема е, че Пешо, не Пешо, а този другия Фокс решава да дойде на мен и да ме прибие като не знам. То вече те нямат нищо. Ба ми не е така. Браги.
Направете един огромен чеш, ще се разтоварахме. Нати лък, девчо. А, има друг диамант на броня, бе. Стига, бе. Аз? Ма ти трябва да си с айрон на... А, брат, намериш си диаманта, но и си сур. Ама трябва да сме се различни. А, бе, мога те на малко хилда, брат. Би схвърлам да си бухуците в стеч. Въшка, въшка, виж, виж долу, виж долу. Охо-хо, на мастър. Аз... Да, мога да убим Галермо. Мале, колко роба ква... Ясно. Гари? Йоу. Аз забрай съм смиртно тука, брат. Седи си говори. Давай. А ти чули пътка? Трябва да се енчантна. А? Трябва да се енчантна. А ти чули пътка за? Как се... Не бе, чакай, трябва да се енчантна, бе, че? Трябва да се енчантна цели. А, бе, чакай, аз съм пръв, аз направих хвата. Ето, бе. Отида си пръв, ако искай спаунер 4. Спаунер 1, спаунер, те само пише спаунер, не е го. Първият ед беше. Защото там ще минаме за двойния спонър. Аха, ясно. Имбен. Защото да не правим друга дупка за двойния спонър, просто ще минаме оттам. За двойния тет. Ба, те малко се отказаха. Да, те двойната ли отмаха. Коня се отказа да те убият. Няколко пъти. Ми да не читва, да. Да не читват, баш читва. Абе, имат нетър портал. Ева за това ще просто ги осъдим просто. Аз искам да отида да взема ще имам джингъл, е дърво. Аз намерих и бамбук и сега носа 5 стака бамбук. И сега носа шугаркейн. Аз не искам да събим, брат. Защо трябва да събим? И чакам да събим след пъти. Ти умра ли? Не. Ау. А, тук е намерих някакви айтем. Ама само ми трябва, аз почвам ходя да селя за мендинг. И след това като ако намеря мендинг, отиваме и такова, да правим започваме замък. Се не чентваш някой друг път, сега не ти трябва. Абе, трябва. Тикля сега, и ще само малко, аз носа и бамбук, ще може да си направим такива скелета. Ще направя скелета. Ще може да скатерим по-лесо. Скелет тук, къде бе? Взеха много стак бамбук. И какво? Може го използваме за скелет да ни е по-удобно да се катерим. За замъка. Брат, скелет е много тъпо нещо. Особено. Добре, взеха. Не можеш чистваш там. Те можеш чистваш, какво ще правиш? Намерих почти 2 стака лапис. Гъби ми взех. Всякакви такива неща ми. Неща ми взеха. Грабики. Още да. Много хубаво ти правиш. Предположихме, приятел. Съмнявам се, че да вземеш някой... нещо от някой път. Да си успе на симулация и да... не играваш. Съмнявам се, че е похвално. Ти крадал ли си? Ще колко са близко от спаун? Не знам, но са доста далечко, че са как. Да не си чак толкова далечко, са казвам. Е, да, със си даже помежилото, не са чак толкова далечко. От нас, да. Че искам сега като замислиш. Остава момчета. Ти това мога да кажеш, че ние сме се разделили на север, запад и изток. Чутър има в играта, искате ли да ви викам?
Да бе, чуваме тъв играта. Юли, е сгри. Та, духайте! Блокни ме, брат. Митни са, бе. Буквално сме се събрали на... Мамки му чет, си нещо много резко ми се отигра. Арове, не ли се падне тук някой за отце нещо? Не сме на тук. Не сме на тук, момчета. Такава, такова стойно, не съм намерил 10 айран. Аз ли съм идиот? Кво искаш си по? Кво става, лео, папи? Брат, не са лафи, изобщо не са лафи. Що? Има умното нещо, клик. Що, лео, папи? Как, ти беше ли в атакуването? Абе, мен ма изоставиха, бе, човек. Абе, човек, те не могат да мислят, бе, брато. Що? Защо атакуват? Какво сме направили? Имате Nether портал. Е так, е ко толкова? Е тук върти правилата. Да са бим. Идват, избиват ни, чупят ни всичко. Аз не, знаеш какво правихме в Nether? А. Опитвахме се да спасим това селенин, защото беше влязнал вътре. Един час се мъчим това нещо да го преберем. Как ще влезе ли селенина? Ами влиза, то портала нали отворен? Мод къде е отворен? А, мод писал. Добре ме. И брат, те идват, атакуват ни, избиват ни. Ужас, ужас. Аз се наиграх. Не, човек, аз се отивам. Накарахме да играм. Аз се отивам фокса. Човек. Брат, аз се отивам фокса и на мене, човек. И аз почвам да говоря, бо изчата ми не работи. И фокса ме преби с one hit. Той е добър. Мене ми стара смешно, бе, човек. Аз нямах нищо. Аз си ходя, брат, и си паля някакви розови дървета, човек. И само фокса зад мене, брат, се изпоявява. Ти си изчупил всичкото, аз на не бе, ама не бе, брат, аз ви го такох и ви го гасих, даже ми се вижда на стрима. Нали, просто на базик, сте чука, пали, пали, пали. Ей, към е, сега паля всичко. И нали, аз паля и просто свалих 3-4 дървета, буквално. И само фокса и зад мене, брат, се появява и мама хитва. Не, аз буквално се наиграх. Няма се не игра от тебе, деца. Не бе, човек, ви ма изкарахте от играта, буквално. Не бе, брат, бе, буквално никой... Човек, ние всички... Защо атакувате, като ние сме трима? Ние сме фул тим, защо ни атакувате? Ние бяхме 5 лодки, брат, това бяха сигурно 7 човека. Ама как искаш да се защитим, като сме трима и тук? Да, това беше Powergaming, прав си. Не, нямаме нищо. А, и ще ти кажа, между другото, забавното. Между другото, ние всички умряхме по един път. То всичко стана в вашата база, обаче всичко е разпиляно, ако не се е деспаунал. Не да знам, дома фокса да ги взява, да ги изгорял. Баха майка. Човек, аз не заебам, между другото, всички умряхме по един път, буквално всичко си е във вашата база. Значи пчелите деца, знаем, че не ги бием. Между другото. Момчета. И сега Алекс ми се извинява. Как няма ми се извинява, човек? Прави някакви неща, които и той не знае. Примилка. Тезъм, брат.
Ми ми стара смешно. Рекет го приемам. Идва те, да го възприема, кажи ме. Ама аз го възприемам много смешно. Бе, фок са вълман хитна. Как да стане? Фок са вълман хитна. Той са всичко, брат. Той е не смел. Той само беше агретът от тази двама. Аз бил ни. Не се опитвам да спаси Селени. Селени спаси, браво. Колко добър човек. Батман. Бах ти, хората. Селенина. Селенина или тебе? Да. Не го убихте. Много забавна история. Какво ти кажа повече? Ма те дори те отказаха ли са? Ами да, всички се издървиха от нашия отбор. То нямаше смисъл. Ето факт, между другото. Али, ама... Ако нищо ще правите, поне дайте така и малко да сме информирани, да сме готови. Да стане по така. Алекс. Продължение да има. Идеята на изненадата. Идеята на изненадата. И ми изненада. Това е тази изненада, бе, брат, ми са тимбата, бе. Каква е тази изненада, бе? А между другото, знаеш какво, според правилата, по принцип не мога... По принцип, според правилата не мога да се тимва два. Точно. По принцип няма правото. Ама, може, това е, виж. Фак съм е лошо, така как да го приема да се разда. Всичките в затвора, не ме интересува, всичките отидете в затвора. Добре. Съдебен... Алекс, най-много. Процес. Този петък вечер от 10 часа прокурата да се сезира прокурата. Добре, много ми интересно, сам за себе си ли ще се решат? Да, why not? Брат, това е толкова забавен контент. Виждат съм на стрими няма какво пора. Брат, много ми е скучно, чук. И защо тогава не дойде да ни кажеш нещо, бе? Какво да ви кажа? Да беше аз не ви познавам по ролплей, думкайте се. Аз не познавам никой, вие дали не сте били при нас. Еми, те са по-правилни, дай да думкаме тези хора, които нищо не са правили. Еми, аз дойдох да крада и пак съм ваншотна. Ме ми стана забавно, просто аз как да гъв ме ръкли, отивам брат, нали пара и се лигава и само Фокс се появява зад мен има ваншотна. Ти знаеш кога е това ваншотна, знаеш колко е забавно. Брат, аз се опитах да убия Алекса, ама той му видах ми. Ама аз нямах нищо, брат. Ето Алекс, кой са някакви диамантени доспехи, вече? Ама аз нямах даже един бен. Ама брат, аз съм убил, нищо нямах. Ма аз идвам с камен на кирка, бе, от какво ти има? Ама и аз съм с камен на меч, бе, брат, опитам се да ги избия. Да, какъв ти история. Толкова. Ай после девелпаме, какво ще кажеш? Девелпингс. Всичко? И нищо. Бай се научим как се правят Майнкрафт модове, бе. Това е като това. Написано на китайски, с червени шрифтове. Какви червени шрифт? Не ли знаеш как е мело направено? Добре, айде да не се учим как се прави. Просто така нещо, вижда се. Майнкрафт модове, защото... Добре, защо вашето село е толкова готино? Как е готино, бе, брат? Нашата къща е толкова мизлива. Не, знаеш как, отиди пред нас, виж аз какво съм направил, за кравите, брат. За кравите, видял го? Аз точно не го чупих. Единия ъгъл е разрушен, да знаеш. Чик, знаеш колко часа са отдели за това? Единия ъгъл е разрушен, виж ми стрима и се ориентирай. Айо, не беше да не чупим това постройките на другите хора? Е, какви сте правила сега? Абе, момчета, аз всички ще ми съда. До крак всички са стрим. Да се сезира, я не пиши в чата, да се сезира прокуратурата. Аз не съм в играта, аз се отказах, като я да играя в Фазмофобия. Коя е тази Фазмофобия? С мене? Това е Next Level игра. По-хубава от това, игра. Ма ти прави ли си Фазмофобията? Да. Ме са върви ти както трябва. Да, вече ми върви 220 FPS, как стане. Как да стане с 220? Моля, как? Какво? Еми да, еми понякога пада на 160, ама това са малко. Ма не, как си го направил хорите? Е, там някакви настройки буст, глупости. Ма дропва ли ти много? Не, еми от 220 на 160. Ето, но горе-долу нормално. Ама ти смисъл играта красива ли ти е или? Да, направих си го там реалити глупости. Реалити педераси. А тя има ли някакви модове за графики? Да. Давай. Ако си ги направиш, да? Баме, Майнкрафт, брат, ми изглежда като Фортнайт. Как ще стане? Да, нали, си имата така. Е, някакъв кон иска да ме захапе, бе, човек. Някакъв PvP глупости има. PvP графики, брат. Той е готов за PvP. Кой? Фокса. Какви PvP раути, бе? Абе, човек, той е готов за битка, човек. Както мисля, че той е 0 пинг.
Той е баба Ванка. Той ще види, когато ти дойде, вече ти си умрал. Между другото, Фоксамен ма. Между другото, не знам, обаче Фоксамен ме е лашатна. Той нямаше храна, иначе ще да ви избие всичките. Ама аз нямаше как да му помогна. А той къде е Пешо? Той не е ли от вашия отбор? Пешо не е от нашия отбор. Пешо е в затвора. Сериозно, той постреля го? Не, нали каза, че трябва да започне? И той ще не го е пострелил. Не знам. Къде е Пешо? В сервера ли? Не знам. Той не е ли в сервера? Абе, не знам, брат. Виж, цъкни тап. Няма тап ми инвентара, не мога скамвай. Абе, не бе, брат, как тапа инвентара, бе? Ми тап ми инвентара, бе, чувак. Е, Пешо е в сервера. Ама нищо прави, не знам. Пешо не... А, Пешо лито, ето го. Значи са. Искам Алекс да го осъдя за 2 години, брат. Е така, това искам... часа вътре ще бъде затвор, нищо да ни прави. Да питам дали Пешо си строи за... Ау! Ай всички в Дискорд, ай. Добре, че ги напусвам. Мерзавци! Имам въпрос, имам въпрос. Пешо, пострели си затвора. Пешо, пострели си затвора. Пешо, пострели затвора. Искам да се мютите, аз ще говоря само аз. Да, слушайте шефа, бе, гел. Не, не ми давай. Та на нашата ли? Мютнете се, бе, идиоти. Иши вълна. Не. Аз не съм стабил, мъкни, аз стоих да преорува чест. Мъкни. Защо тренахте да убивате, много интересно. Не съм бил никой, отидох при Фокса и му крещях. Аз няма се бия. Той потърга ма би и после само се избегах и взех после каца да дърво си стръгнах. Фокс, като бъжка не... Ударих те 3 пъти, ударих... Да, между другото. На това нещо не беше да забием, да убиваме хората и да им ебава майката на тяло на играта. Идеята беше да ги прецакаме, защото те искаха през цялото време да не знаем тяхната локация. Не искаха да знаем къде те се намират, не искаха да знаят... А ти как научи тяхната локация? Обикалях. Много ми е интересно, като нещи хора са били ги там, бе, брат. През целия мап обикалях. Цецко! Тук малко излъгал, но добре. Извал съм вече един път до вашия остров. Добре, идвал си. Малко мета не разбра координатите, ама да, добре. Дошли сте, убихте ни, браво. Аз не ви убих. Пак казвам, идеята не беше да се убих. Добре. Бе, брат, чупиха ни всичко, забрам. Нямаше абсолютно никаква... Нямаше... Обаче! Еч! Поемам... Поемай го, разбрах го, брат. Извиняй. Обаче имаш нетър портал, ще има нетър портал. Да, искам да... За да измъкнем едно шибано нещо. Май, затвориш се напълни. Имахме... Ще ви пълна аз. Аз съм виновен за забрана... Къде идваш ти, бе? Стечо, брат ми. Да ти изсъхне всичко беше правил. Искам да се обясня за Недър, защото ми е ясно, че причината не е Недър портала. Просто искате да се биете. Не, аз... О, чакай. Искам да кажа. Принципно трябваше да се бием до петък. Да. Аз чаках до петък. Аз бях готов да ви бия по всяко време. Не, ма биха още напред. Пешо, знаеш ли какво? Искам да си поделиш играта. Искам да си поделиш играта за малко. Аз? Да. Пешо, бе, бе. Искам всички да видите как е настроен Пешо за PvP. Искам да видите... Не Пешо, Фокса. Фокса иска да пеша. Време да го слушаме. Така. Сега, давам... Да? Да, чакай сте. Върнат абсолютно всичките айтеми, които са загубили. А ние не го ползваме. Недър, Алекс, мокнете, Недър портала го направихме първия ден, още когато всички си легнаха. Влязохме вътре и на следващия ден бяхме в Недъра. На следващия ден Лео беше казал за забраната с Недъра. Аз разбрах късно за нея и излязох веднага от Недъра. От тогава не съм влизал в Недъра, освен преди малко, когато... Тихо, когато Селенина влезе в това и го изкара. Който си загубил нещо, де факто, заради мене, давам правото на Фокса да върне абсолютно всичко, което ще имам.
Добре, моля ми върнете моите неща също. 9 и половина ще има един час в центъра и там служете си за тях. Добре, Леонардо, искам само да кажа нещо. Ако моля ви се махнете Soul Sand, защото видях, че имате Soul Sand. Кой Soul Sand? Запаля нас. Кой? Кой? Имате Soul Sand. Ние питахме за да си вземем само Soul Sand, да направим Nether, да си направим XP Farm. И това ни беше отказано, така че моля ви махнете Soul Sand. Добре. Ами, трябваше да има Nether. Реално Soul Sand преди това, ама ще го махна. Добре. Добре, окей. Ти имах какво нещо? Айде. Ще ги репам. Да. Какво? Майната е на къде са саплингите. Искам си оръжието само. Само оръжието си искам. Фемуса. Ама ти каза да ги бием. А, така! Момчета, имам цялата ситуация и стримва, не искате ли да ви я покажа? Да, дай. И после, няма сега да спирам стрима за вас, я ще милуя. Отивам да стримвам. Аз няма вара за това. После ще ви пърше гледам, е така се посмеем. Мене обиха без причина. А това съм време, когато смях. Човек, мене фокса ме ваншот на ме, брат, ме ми стана супер смешно. Еми ти си добра, почваш на скоро. Айде, не е Знаеш ли, че гузът негоден бяга, а? А, Маганент. А, Хограйдер. What's up, Хограйдер? Как плюят само черния? Що плюете само черния, бе? Това е расизъм. Съзнален расизъм, бе. Кво иска то, бе? Уем или иска? Да. Имай то да не тези, де. Оп, мерси. На, бе, на. Айде, на. На. Не. Не. Остави, не, да не си. Що ми окъстри козата, бе? Аз съм ги упоял от тия кози. Ма не ме интересува, няма да ми тук да ми обезкосмяваш косата. Не е вярно. Колко? Всичките кози са мои, защото аз съм ги взял. Ти си козарче, ти си козарче. Аз съм ги ебал, а да? Даже една тръгна да ебе майка си. Давай къде ти мислиш, че го? А защо ламата почна да плюе само Бизи, който е със интересна гама? Нищо лично. Дъгайте така. Бако умра. Калине, лад дискорда. Калине. Ало. Ама бели птици, бели птици. А, бели птици, да. Големи птици, да. С големи птици, добре. Ало. Ало. Това че това тук е малко палав, аз не вярвам на такива. То виж какво е сготвил, бе, тук то има всичко. Е, между нас си остане, малко си направих неща от техните диаманти, ай! Каза го на стрима. Да, ще ми какво на фига това. Майче, върни го такова, върни ги диаманти. Да, бе, аз си върнах диаманти. Е, без да искам обихи на това. Само си направи работа. Е, вие имате много диаманти, бе. Не, не имаме, нямаме. Не, това си наши, това си наши вече. Не взема ви крадна. Аз си имам екстра. Къде около? Какво имаш? Иска да е бе, да е бе. Толкова прави това. Еми. Стефче, имаме преди един лъг, бе. Аз имахме. Ако посмееш да влезе... А, ти си Ники. И ще го прибият. Дай ми само устрели. Е, Стифи, я... Кой?
Това ми измисля много има да бъде. Ти си много мил, бе. Как се прави стрелива, я кажи. Ми трудно. Перо и такова, с перо и такова, пръчка. И с сперма, да. А, да. Какво с сперма? А? С перо, а, да. Перо и още едно нещо, там от един пяс. Такова дете се прави запалка, си. Абе, тази форза, а, тя се изтегля. Форест ли? Форза. Коя форза? Четири. Що не ме питаваш, че ти едам с онлайн? Абе, на мен не ми трябва онлайн. Тя е много скучна, бе, човек. Мен ми омръзна за един месец. Ти нямаш вон? Кво нямам? Кво нямам, Стефчо? Пусни, ама ти с вон не играл? Не, Стефчо, с... Че да го измисля. С отоне управлятелите, деца, оръжията, сеща се? От самолета, Китай. Да. Да, да, със самолета. Къде си бе, Бизи? Чакай, Сайдон, че Емил ме вика в Дискорда. Емил да ми яде дискордския член. Защо ми дропа в римове, ако е в Майнкрафта? Калина, айде да купаем, и ще ти покажа нещо. И ще ти кажа една тайна хани. Да, да. Под градината има пещера. Не отвар, не отвар. Ако я отворите, знаете ли, че може да отворите кутията на Пандора? Девче, айде да отворим пещерата. Аз знам къде е пещера. Значи, бориш три блока. Едно, две, три. Тук някъде трябва да... Имаш и мутика. Тук пещерата трябва да е... Беше... Тук няма. Али... А, тук има три крипера. Тук е. А, тук където съм аз има три крипера. Тихо. Да, да. Тук е пещера. Мене слезай. Няма нищо. Чакай, сега ще покажа къде. Тук някъде трябва. Имаш ли торчо? Mm-hmm. Не. Да, един торчо. Пай ти малко е, защото трябва да купава само. Абе, ако искаш. А Бизи тук къде е заминал? Би... Горе. Бизи! Къде имаш ли стълби, вече? Връщай се, нали? Не е тук. Трой нагоре, да, брат, спомен. Чакай. Бегай, бе. Калина. Давай, качвай се. Как я загъти... Ти ще го построиш. Чета, то ми се е бал. Абе, добре, я строй, айде. Какво е са, айде, айде, качвай. Айде, айде. Готово. Горе на топовата съм. Тя трябва да разберем... Къде е? Съм ми оставил тази пещера. В тази пещера? Ми, много неща, ама да, аз цял ход съм направил, проход. Помни, трябва да е някъде тук, тук, ама не знам къде е. Близо беше до този. Има някакъв син циган и тук, какъв е това? Това е една от нашите това. Значи не мога да намеря тази пещера, аз не. Има една пещера. Има една пещера под усета, където има три крипера. Ми изяш ги вече. Вари ги, изготви. Те са много вкусни да оценяваш. Знаеш ли, като си дадат ученето става, може да ги правиш на, на очи. Да. Е, ай две лакани. Е, къв стил е, къв стил е, къв стил е. Е, то от нашата бе, чакай спи да то от нашата. А, добре. Аз съм добро от тебе, не мога тързи. Ти е всия да бри, ай три. Я джагай дем. Който е? А, дебел кончик. Фокс е дебел. А, т.е. Фокс е... Поставя мили. Е, ще почваме ли замъкава? Ще почваме ли замъкава? После като си, после като си кача вода, като си кача вода, можеш да го гледаш. Йоху! Йоху! Ми дай, аз трябва да гляш. И лявам точки! Уху! Ще е тук, да? Стига, съм пил, то... Извиняй, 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 извиняй. Много файтинг, бе.
Извинявай. Къве то се стъпата тиква? А. Стъпата тиква е. Стъпата тиква, я се кавикам. Къде е Стефчо? Е, трябва ми Стефи. Тук съм. Ага. Стъпата тиква, ай, разкарай се. Я се влитвам дискорд, че миришите, човек. Его, айде ходим да копаме. Аз нямам храна, че имам картофче. Искаш ли картофче? Имаш щит. Нямам щит. И, чай. Не напари си, бе. Как се прави то щит, бе? Ми са едно айрон и там в книгата има. В книгата има... Там ракет. Да, бе. Шилд. Шилд. О, че прано. Ева, Стефчо. Тръгвай. Завет си. Виж какво имам. Имам един голям... Аз имам един голям. Никаш. Ай, ходим да те думка. Т.е. да ходим за храна. Имаме на един равин. Внимавай, че има пропасти. Малко падна и си щупа. Не... Виж се, щупи си краката. Е, аз нямам такова, нямам... Нямам храна, Стефчо. Храна. Тук аз копах тука, бе. Мерси. Копа тук, само ти имаш копа. Трябва ме, бе. И тук аз съм копал. А ти с нашите ли търгуваш, бе? Какви нашите, бе? По дискорд викам на това, на... Никич. Ти с нашите ли търгуваш? Така се каза, бе, окончи. Значи този... Взимай му парите, взимай му. Диаманти, бе, взимай му диамантите. Взимай му бройната. Това колко му е, бе, те са богати. Те са богати, вика, ебе ти. Няма тоби, бе, той не мой. Той е добро дете, кажи му, че той е добро дете. Няма и тук, че има бой, бе. Бръмбари. Бръмба, давай, бръмбари, не знаеш. Е, тук има неща, ама тук е опасно. Ай ходим да съби... Тоест, ай ходим. Тук е опасно, бе. Ай ходим вътре, бе, човек. Аз купах тук вече, ако няма нещо. Тогава, що викаш, че има нещо, бе. Добре, идвай, сега ще покажа къде има. Ай ходим. Карай по мене, лаво, десно. Джигит, охо. Джигитсваме, давай. Между дарец, да. Айде, бе. Опа. Айде, опа, дай, опа, Мишо. А тук има моста, бързо! Какъв мост, бе? Дърт мост. Тук няма мост. Леко! Майнкрафт! Ето умре. Е, баш умре, бе. Е, някой да спи след малко. Това мост, аз съм го купил. Това не е мост, това е пръст. Вижте, трябва да си паркурист. Опа. Знаеш ли що го направих? Не, бе, никист. Ей, аз умирам. Умирам и мозъка. Това не е титър. Така ли, че не го използвам, викаш. Стефчо, къде ти имаме? Нагоре. Не ма бъдеш в някоя горичка тук да правим разни. Ти учили си по химия? Давай, всичко знам. Не, не, химията е. Изучавам за последен път. Точно така. А, кученце. Кученцето бяло, цял ден месо си е ядяло. А, само ти дам, не мога хапиш, е. Няма, аз ще те прибия. Виж, сега го нахрана и да ми стане първи път. Сядай до... След мене. Сядай, бе, Шаги. Шаги, даби до... Я кажи. Тръгвай към равина, сега ще покажа какво равин. Кво е равин? Сега ще ви. Аз не мога да гледам така. Ай, тук че има, не бързай, защото той е голям. Ви, аз ще се падна и ще умра. А! Вие, това е равин. Ма тук отдолу, ако паднем, какво ще стане? Ми, ще намерим всичко. Не ми те бута... Кой път е към щастието, давайте не бъде. Стефчо, съмняваш ме вече. Стига, ти отдура. Леко. Ма тук ако паднем долу, ще умрем ли?
Да бе, внимай, сега ще направя вода. Фета бе. Чакай, тук има айрон. А ти ми запо мисли, че го прата. А така, вие изобщо това го на... Всичко взе бе, бай хуй. Ей, това без иска му го загасих. Караш главно. И къде ми измина факта? Ходи по мен. Хода под вас. Ако абе, без искам да бутна... Добре, ходи бавно по мен. Е, не пи така, бе. Не съм първи като шаран. Извинявай. Не, брат, сега трябва да направим крафтинг тейбъл. Къв крафтинг, майка ни тейбъл? Е, тук има за... Тук има човек. Тук има човек. Добре, бе, остав го, не го пита. Ама... Той е дори. Абе, не бягай, бе, човек, не бягай. Ма той ме пипа мене, бе. Добре, аз ще го пипя, айде, опа. Опа. Кажи те. Оп, побил. Аз съм много добър бил, бе, спокойно, аз вече не ме страх. Ей, падам. Има модификация. Ай, ходим на тука, бе, идвай, идвай. Ма що да е, що ти... Кво е станал? А, тук има някакъв дец стреля. Стив чуял, някакъв иска да ме стреля. Къде съм ми на то, бе? Дидо! Нашия съм! Той иска да ме прибие. Полем, три ми, това са ми всичките, брата, не? Пратил съм ти, само тия се не знам, да. Къде ти е то? Къде не, къде избяга, брат? Ето тук съм, долу, долу! Опа, здрасти! Лекичко, лекичко. Ти ми пратил, добре. Кво са ти пратили, бе? Това сама има... Кажи му типа на тоя малкия, че ме излезе. Не знам, брат, не намирам други. Чаш, трябва да търса много, че просто си виж процент апдата, процент. Да, бе, чакай сега ще кажа. Майнка. Давай, ги. Мопс. Готово е ти ги всичките. Какво Ренето всичките? Купай. Какво всичките? Я обърни малко. Обърни назад, че тук са опасна. Да. Кой е опасен да го хода го изям? Опасно е, не се хвърля. Дебел конче нещо ги слейва. Абе, ние къде излезнахме? Ние влезнахме на друго място. Така. Калина, няма някой да бъря легна да спива. Чули, бе, конче, дебело. Последно дебело или конче? Че попаем ли още, Калина? Ой, ухапа мапаяка, ухапа мапаяка! Мамичката ти мръсна. Мамичка. А, паяка, от тогава е крипър! Бегай! Не, мен бе, залови ма с това. Снима, бе. Ще купаем ли още, по-що е? Еми, не знам, аз към си лягам, бе, човек. Ми ляга... Си лягаш? Ей, то не е нормалък. Аре, бе. Аре, бе. Ире, воли, бе. Аре, бе. Уф, кужо. Айде, бе, този. Много знае да стреля. Ма, ире, воли, си лягаш, бе. Не, Степчо, гърла. Имаш приятел, къде? Да, Степчо, представаш ли си? Момчета, тръгвай една обратно към нея. Тръгвай една обратно. Чакай, искам си запиша рова, чакай. Покажи ми. Сподели ми го в това, в коментарите. Да, в това де, другото. Чули бе? Това игра се е басме. Ай, сподели го, ти го първо. Чакай бе, моя бабутката, майна. Ама няма 7, няма 8 мечек.
Другото са. Айде бе, Стефчо. Чакай, кака ти прата... На, цъкни на и чат. Къде го това чат, бе? На и цъкни на върху това и върху чат. Браво. Равин Стефчо, Стефчо. На правилно място ли е тоя Равин? Браво. Айде да си ходим. Айде. Да, айде. Перфектен е. Аре, варим. Сте в час и отивам. Какви сте звуци, бе, брат? Пъташ си копа да си чифия, правиш. Стефчо! Къде си, бе? Къде е то дивия, бе? Ай си ходим, бе! Ти вика, бате, Виктор! Бате, върши. Чо, ти си голям момче. Голям педер... момче. Ти си има батко, То си говори с Давид. Кой говори тук? Истина ли е? Я ми се лимитирай. Къде е Давид? Дито! Ама той беше си я самотен, бе. Що, бе? Той каза, че не искам да бъде. Нищо. Имам един до сервера, бе. 10 точки, уху! Уху! Ма вари го посрещни, бе. Да, само да видим къде е Гари. I don't know. О, Сифо, къде за мина? Е, много бързо! Много тича. Оп! Ми от играта. Виж как го опирам. А, ущипа бащи в главата. Не бе, пчелата, не би пчелата, че те избият. Тя може щипа. Абе, по ущипалата за дупето, знам ли? Ама... Мен не е хубаво така, ама пощипват. Дидо, изчакай, стой на едно място, Дидо. Това зомбай, изкъде се бие? Найнц. Добре, слагай чурапа, иди. Само три айран имаме. Как три айран? Аз в мене тиха. Кани, не, ти колко имаш това? Чакай, иди да е седам. Изчакай, стой на едно място, чули? Не мърдай. Нула. Кай имаш ли? Момчета, пожелавам ви лека нощ. Лека добре, нощ. Добре, утре ще преписвам. Какво ще правим? Утре идвам на доска, е да не забравя. Не, ще те посрещна като цар. Идвам. Дидо, значи, чакай, Дидо. Утре ще преписваме като умърши. Очевидно е. Мисля. Утре трябва да дойде за химията и за... Да. Не чупи нищо, Дидо. Чакай. Утре трябва да преписваме като умърши. Трябва да изкарам ти. Да, добре, момчета. Ай, лека нощ. Да ма се молят. Асвадори, надявам се, Хейс ТВ. С Epic Gotin за сега сервера, поне за в момента е просто за приятели. Гай, сигурно се надявам отново така малко почна да пособирам хора на стримовете. Между другото, Митко, не сме се чули от страшно много време, сега съзнах всъщност. Какво се случва? Бойс, пожелавам ви лека вечер. И така, евентуално чуваме се пак тези дни.